Здравейте, потребители на YouTube, аз съм Шаро Хекс и отново сме GTI 5 и тук съм точно пред един мим, който до сега се правеше, че се подпира на стена. Утепай го, бе! А сега се катери по нещо. О, мага! Къв си ти, бе? Абе, ай ходим на рампите, бе. Рампите? Ако знаеш къде са, знаеш има кой. Не знам. Давай. Да, са. Пи-пи! Добре, сега, какво ще правиш? О, не! Майкъл Джексън! Ти ли си, бе? Леле, мачете! Не бих ги бе пресе. Ти, вземи кола, вземи я там има. Чекай. Отдесно има. Преследвам те, куче! Преследвам те, куче! Ауди Е8 или? Ти тъпли си, бе. Е, кое? Не. Your car is the shit. А, окей. Ауди е па. Ти иди. Ева ти на другащата песен. Първо, че избегам от полицията. Малко трудно, че е много дрифтва. А после, през това време, трябва ми донесеш телефона да видя кодове. Ти това чул не е управляване. Управление. Управление, да. Много бързо завива. Майко. Ди. Бай, бичес. Дай в планината, бе. Къде? Напред е плажа. А, значи наобратно. Не. Бе. Ай, ти ходи, ми вземи телефона. Добре, къде ти? Хубаво. Колата стана на хамбургери. О, не! Що те треска в тата? Колата стана на консерва. Пай се намирам, пай се. Виж кора за... I believe I fly! За летенето? Да. За дайвинг, скайдайвинг. Ко свири бе млади? По шосето се задава танкер. Виж кой? Виж бе, виж. Автобус. Иди байко, къде гирам? За парашути бе? Скайфон? Не, Skyfall. Да. Добре, майко, ти му караш бе. Стена на гъс. Е, право напред. Прод избегам от полицията. Сега бягаме, даже може да не избягаме, така може да си избягаме. Това беше късмет, че оцелях изобщо. Да, напред, нали? И колата нещо получа... Крива ти е гумата силно. Да получа... Да, крива е, сама се завивате. Левата гума е предна е крива. Не, да кажеш десната, иначе не е. Да, е на там, не е на там. Почака да ме... Не. Той гледа каква дири остава. Да, ако не напиши на кой да напиши. Дай, бързо. L1. Да. L2. Да. R1. Да, чека малко. L1. Как, да, после. Лево, десно. Какво става? Не, трябва да избиваш от полицията. Да, па. Не. Кента Джив Джак... Точно е трети, трябва да избегаш от полицията. Дай някакъв код за по-малко полиция. Давай бе, давай в планината отивай. Мъча се. Матия Саков Шиц. Ме преследват. Гля гумата какво прави. Той е зарата ста. То зарата е така, не преднато. Мъчи се. Вече не... Как се борят колите, дето карат само с две гуми бе? Не чете почета. Буколки! Не бе. Това е буколка вече. Не бе, ти тъби си. Е па гледай, той... Дай бе, дай бе. Давам пълна газ. Пълна газ. Пълна скрап е тая класта. Вече. Кво бе жена? Аз мен стоп лести. Дай на тука, дай. Ти не мога скачаш това нещо.
Че мога, бе. Дюли, майчице! Ама ти се знай на път, бе, не трябва си на път. Знам, това се опитвам. Ма те ме преследват, бе! Епа. Не бива са 3 звезди. Това лайно не ма се откаже. Ако не се засукам надолу. Само гледай по таван да не паднеш! По таван да не паднеш! Де, де! За малко беше се изривил. Смени та бричка, бе, бак, не му кара това нещо. Чакай. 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 Не! Тракалетата! Къде си? Не по това! Не по това! Иди! Уа! Давай надолу сега към града. Почва да ме губят, почва да ме губят. И аз сега едно. Иди, Порше. Не. Да, да бе го вземал, бе. А, то спре ме голем. На, сигурно не може, защото съм ди. Кой това кръв ли по колата, бе? Да. Кръв. От всичко на всичко по-малко. Давай, бери кола. Се опичам сега ръкацна на она там голямата сграда да направя слайд атака. Не, а опитай се ръкацваш на нея отгоре. Точно де, сега се разбия. Джойтика се тресе, не бива да има апокалипсис. Има... Не, ти се намираш в турбуленция. Турбуленция са... А не, ако може. Нема да мога, ти не. Падам другата. Другата атака. Не! Че можеш, че можеш. Не, бати пео. Не! Били господи мили. О! Пълен пео! Така, сега набираме икона за стънплейн. Само че, къде се намираме? Да, ма, тук не няма може да се тиме. Булшит! Булшит! Да, е тук на това, е тук на пъта. Раз! Тук на пъта. Ай, перфект! Значи... Да, ма, аз ще го карам него. Не! Не, ма, аз ще го карам. Аз, ти не ме го караш. И аз се мачам да ти го напиша, ти че ми го пишеш. Къде отиде? Чи динайдет! Не мога тука да го такова. На пъта сме. Значи на плажа. Да на плажа. На плажа. На, ако ходим на... Дили, ти свирна, бе. Как свирна? Не знам, но знам, че отиваме на плажа. Да, отиваме на плажа. Обратна посока! Ето го там. На завой, на 90 градуса. Ако може... Какво правиш, бе? Накъде... Не се върти така. А, ето го плажа, бе. Това какво е? Това е канал. Сега искам да се разбим право в плажа. Не, в... така ще мреш във водата. Няма, няма. А, да, верно. Турбуленция. Да, на то. Е, от другата страна, от другата страна на плажа, от другата. Не, късно е. Булшит. Ай, честито. Как? За нас сме близо до плажа сега. Това бе! Да, зимайте! Не бива да е трактор! Къде? Виж къде си го маркирам. Не сме, е там нека е. Да, е там. Е тука. Там е канала точно. Е, горе долу! One point. Макар! Това преди как свирнах? Тия песни вече ми писнах. Къде забираш? Как се смееш? Некой писал? Как смееш радио? Не знам, давай карай, ако караш. We don't believe in anything. Какво правиш, бе? Това не го видех. Защо там минаваш, бе, тапак? А, оттам ли беше, бе? Буса ми помага. Аз помислих, че... Помислиш оттам. Налево. Виждам те. Да, бе, знам косъм. Ков косъм, бе?
Ко съм, мерил ли си го да виж колко милиметра? Мале, в други епизод се сетих какво ще правя. С джета по реките. Дали аз се сетих също, че намрах. Ти сещаш ли си? Не. Дай скачи. От тук направо. Дай паркири тук и скачи. Чекай бе, хората са наприли за тази работа. Стълби с челови. По които този човек не може да ходи. То се бега. Заржило, заржило. Дай, бери самолета. Чакай, кода му. Чакай телефона. Да, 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 не, да, да, не, не, да, да. Да, зашел карамел. Не. Последния път с този самолет се разби. Не. Давай ми. Не ми го причинявай отново. Ай, ми. Добре, само да ти го нагоня. Не, аз искам да изетим. Това е най-интересното. Добре. Малко назад, се. Карай бе, мамони. А, зави. Това чуди малко задна. Зави. Завивам. Не завиваш. Завивам. Не завиваш. Човек, завивам. А, стънт плена не може да завива на земята. Е, какво е това тъпо нещо? Давай, засили се отзад. Майко ми. Добре. Чао, че вземем да излетим назад. Излитаме се 3, 2, 1, аварийно кацаме за малко. Ти е бати, реално не толкова си. Давай в планината. Не бе в планината. Спокойно бе, сега че правим лупинги. Чу, изними се малко по-нависоко. По възможност. Да, само така. Не. Пара и готина да чата, видим покрай стените на Ериш Хома. Дай между сградите ми нам. Приготвяме се. Не между тия бе, между високите бе. Това се опитвам да направя. Не, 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 не. На класа. Дай по-добре на мен. Не. Дай на мен. Не. Браво. Иди. Врата ти. Стига се върти така бе. Аз не го правя, турбуленция. Това чурно не иска да завива. С кой се завиваш? Сема едно ли? Да. С... Ти не си добре, бе. Ер, но и ер... Те, бе. Да, ма... Дай ти покажем как. Чакай, бе. Диви, що ще стане, ако минем там долу? Се разбиеш, това ще стане. Дай да минем в този тунел, но имаш един тунел някъде. Знаеш къде беха влакове? Това? Дай се покарам, ако... Чакай, бе. Чакай, кой е това? Езерото! Влазото! Какво правиш? Не, по дяволите! Господ ме наказа за това да ти правя подигравка с бедните хора. Кой е този ханим? Виж му мутрата. А, минус 95 долари. Оу, аз имам 1000. Добре, надявам се то клип да ви е харесал. Ако ви е харесал, запомнете се за мен, гледайте останалите ми клипове на GTA и на Minecraft, Handcraft с Златко. Другия епизод ще има рафтинг. Рафтинг ще има другия епизод. Ще има рафтинг с чуро, което даже не е. О, давай. Не, бе. Прави брейк. Бай!